Преди да започнем, нека телефоните ви да си вземат кратка почивка. А ако някой телефон реши да се включи, ще го пратим направо на хорото. Приятно изживяване!
Аплодисменти за учениците от НУФИ Филип Кутев, град Котел. Нашите гости-изпълнители тази вечер. Уважаеми гости, преподаватели и приятели, скъпи участници, добре дошли на фолклорния ученически фестивал «Живите традиции, корени и съвремие», организиран от Основно училище Алеко Константинов, град Пловдив. Тази вечер е специална. Ще преживеем традицията – жива, истинска и споделена. За втора поредна година този фестивал събира деца от различни краища на България. Днес с нас са учениците от градовете Годеч, Асеновград и Чепеларе. Наричаме ги вече наши приятели. Средно училище професор Асен Златарев, град Годеч. Основно училище Петко Каравелов, град Асеновград. Средно училище Васил Дечев, град Чепеларе. Заедно ще се срещнем с дълбокия съзерцателен свят на Родопите, С живата устремна енергия на Северняшката област. и със силния, неподправен характер на Шоплука. А между тях ще преминат и образите на Тракия, Пирин и Добруджа, като естествена част от една цялост. Деца, а знаете ли откъде започва всичко? От една приказка. Край огъня. Буен огън в огнище грее. Тънко злата по стените лее. Така се ражда паметта. Тихо, от сърце към сърце. Приказките баба не забравя. Все разправи, разправи, разправи. А когато всичко отихне, Само вънка тихо месец грее. И разказват приказки звездите. Там започва традицията. В паметта и в сърцето. и тя остава жива, когато има кой да я пази. Защото да бъдеш част от нея не е просто чест. Това е отговорност да я съхраним и да я предадем нататък. Но всяко начало има своя глас. И този глас поставя посоката. С уважение каним директора на Основно училище Алеко Константинов, госпожа Мариана Найденова, да открие този празник на българския дух. Празник, в който традицията живее чрез нас. И ще продължи чрез нас. Децата на България. Заповядайте, госпожа Найденова. Благодаря ви, мили деца, уважаеми гости. Постоянно вълнението е винаги в мен, но първо искам и аз да ви честитя празника, защото по този начин ние доказваме за втора поредна година, че традициите, корените и България ще пребъде. Така че децата сега наистина ще ви покажат колко обичат своя корен, своя дом и своята родина. Искам да благодаря също така на екипа на Основно училище Алеко Константинов, без който това събитие нямаше да бъде възможно. Така че аз говоря от името на цялото училище, защото Основно училище Алеко Константинов е любов. Това го доказваме многократно. Искам да благодаря много за всички поздравителни адреси. На госпожа Симеонова, която въпреки всичко дойде, моля бурни аплодисменти за нея, Руо Пловдив. На професор Цоков, на колегите, не ги казвам по протокола, просто да не забравя някой, моля да бъде извинена. На колегите от директора на Любен Каравелов, на Райна княгиня. Тук също така при нас е от София директора на Центъра за квалификация, господин Димитър Асенов Банкя. Много благодаря за което.
И също така тук са наши вече приятели, инспектиращи колеги, които бяха очаровани от показване тази година. Знаете, бяхме инспектирани и показахме ученици, родители и учители отличен резултат. Колегите са тук още от вчера, за да ни поздравят. И не на последно място, приятеля на училището, на когото ще дам думата, господин Темелков, не просто заместник кмет, а наш приятел. Добре ли? Да. Скъпи родители, скъпи деца, уважаеми гости, уважаеми учители, помоля госпожа Найденова да остане, защото тя ще има така фундаментално участие в моята реч. Само след няколко дни е 24 май. Най-хубавия, най-обединяващия, най-българския празник. Празника, който никога не ни е разединявал, колкото и да е странно. И една нация, която иска да векува, иска да запази себе си и хората в нея, трябва да пази словото, писмеността и историята. И тази тежка задача се пада на нашите учители. Няма единица, която да измери безкрайността на влиянието на нашите учители върху нас самите. Няма такова нещо. Всяко нещо има начало и край, но влиянието на нашите учители върху нас самите няма измеруемост. Този стожер на безкрайността има три фундамента. Нашите учители, образованието, нашите родители като семейство, нашите скъпи деца. На нашите учители, на вас, аз искам да изкажа искрена благодарност. За последните 3 години почти съм се уверил, че образованието, специално в Пловдив и областта, е на едно изключително високо ниво. Тук е даже професор Цоков, който не за кратко беше министър, той ще го потвърди пред вас. Нито в яслите, нито в детските градини, нито в училищата има фундаментални проблеми. Напротив, високо е нивото, за което аз изключително много благодаря на нашите учители. Искам... Да. В залата виждам страшно много мои приятели, имате страхотни семейства. Искам да благодаря и на вас, не конкретно на вас, а на нашите български пловдивски семейства. Защото успявате да възпитавате едни добри деца, които да станат добри хора, независимо от оценките, които получават в училище. На вас, мили деца, ви пожелавам само да бъдете безкрайно обичани и да ставате добри хора. Без значение нито вие, нито вашите родители, нито вашите учители какви оценки получават. Защото независимо от оценката, вие никога не трябва да се отказвате от мечтите си и от целите, които следвате. Така както госпожа Найденова не се отказа. Спомням си, нашето първо запознанство беше епично, което най-вероятно не ви изненадва, защото тя нахлува в моя кабинет, каза, буквално сложи една огромна папка на моето бюро и каза, това нещо трябва да стане, каквото искаш първи. Не ви изненадва най-вероятно. Това беше проекта за новото училище. Успяхме, приборихме се за кандидатстване, за финансиране. Кандидатствахме с господин Стаменов, направи проекта. Аз не знам, сигурно по-често от майка ми звъни, нали? Което е достатъчно показател за нейната амбиция и за което аз съм изключително благодарен. Тук има доста такива дейни колеги. И, виждайки нейната... Да. Това не са празни думи, това е самата истина, вие го знаете много добре. Сега училището е в друг менеджерски екип, пожелавам му да работи по-бързо и да стане, без да се бави много-много. Но виждайки тази искра, аз искам да я запаля още повече и във всички колеги, и в нас самите, както и в децата. Затова съм приготвил специалната награда на община Пловдив, от моя име и от община Пловдив, като директор на госпожа Найденова, за изключителния принос в пловдивското образование. Заповядайте, абсолютно заслужено. Благодаря. Благодаря от сърце на община Пловдив и изобщо за вълнението, което
и за така подаръка, но това е за, пак казвам, целият екип на основно училище Леко Константинов. Благодаря ви. Имало едно време една майка. Не я наричали по име, защото който я познавал, я носел в сърцето си. Била памет, била тишина и вик едновременно. По нея хората минавали, оставали, тръгвали си, връщали се. И всеки път, когато някой останел, тя си спомняла. Със времето майката разбрала, че ако иска децата й да не се изгубят, трябва да им подари нещо, което времето не може да вземе. И така тя родила 7 деца. Родила ги там, където земята и човекът се научили да живеят заедно. Дала им имена, не за да ги раздели, а за да ги познава. И децата пораснали, всяко по свой начин, всяко със своя песен. Годините минали, пътищата ги разделили, песните им се променили. Но когато нощем ставало тихо, всички чували едно и също – пулса на земята под краката си.
Първо тя тръгна натам, където земята диша широко, където слънцето не просто изгрява, а благославя. Там, където започват стъпките. И пред нея се появи първото й дете. Светло, живо, с усмивка в очите. В ръцете му имаше венец, сплетен от слънце и земя. И когато го положи върху нея, майката разбра. Пътят е започнал. Този глас, широк и празничен днес, живее в стъпките на децата от първи, втори и четвърти клас при основно училище Алеко Константинов, Пловдив, които носят огъня на Тракия в своя танц.
Гласът се издигна, ясен, горд, многогласен. Тук я чакаше дете с хляб в ръцете, топъл и истински. И майката си спомни как се вика към небето. Този планински глас днес продължава в стъпките на децата от трети клас при основно училище Алеко Константинов, които ще покажат хубостта на пирина. В подножието на синият пирин, там, където въздухът мирише на здравец, а водата е бистра като сълза, живеела мома Катерина. Толкова била хубава, че слънцето спирало пътя си, за да я погледа. Катерино, моме, Катерино, що си толкова с моме лубава, що си толкова с моме гиздава? Каква те майка моме раждала, каква си вода моме ти пила? Я съм си мил либе убава, я съм си мил либе гиздава, оти съм расала либе в планината, оти съм расала либе в пирина. Пиринска вода либе пила е, пиринска трева либе газила е. Българска майка мене раждала, майка пиринка либе гледала. Българска майка либе гледала е. Защото няма по-голяма сила от пиринската вода и по-голяма обич от майчината грижа. И до днес в планината се пее за Катерина, символ на българската хубост. Пътят я отведе там, където думите са малко, но гласът казва всичко. Където земята е твърда, а хората още по-твърди. И пред нея застана дете, което не пита, не чака, а стои, право, сигурно, непоклатимо. Звънна камбанка, кратко, ясно, аз съм тук. И майката се изправи. Този глас днес живее в децата от средно училище Асен Златаров Годеч, които ще ни покажат как се пее със сърце. Средно училище професор доктор Асен Златаров в град Годеч е утвърдено образователно средище с дългогодишни традиции в обучението и възпитанието на учениците. Училището съчетава качествено образование с богата извънкласна дейност, насърчавайки развитието на талантите и интересите на своите възпитаници.
Особено място в училищният живот заема хор «Златни гласчета» с ръководител госпожа Александра Кирилова. Хорът наброява 13 ученици от всички възрасти и е гордост за училището и града, като с много труд, талант и вдъхновение неговите участници представят достойно своите изпълнения на различни сцени и събития.
После се чу смях, свободен и широк. Ябълката блесна в светлината като знак за младост и майката се усмихна. Този весел и смел глас днес живее в децата от основно училище Петко Каравелов, Асеновград, които ще ни заразят със своята северняшка радост. Разработка на традиция от Северна България в изпълнение на учениците от основно училище Петко Каравелов. Обичаят лазарки, познат в цяла България, тук оживява в духа на Северна България. Малките лазарки носят вълнение и трепет, благославят домовете и пеят празнични песни. Колкото шума в гората, толкова здраве на всяка къща. Колкото пясък по река, толкова с деца у дома. Децата да са здрави от кремък по-корави. Да са пълни кисиите. Да се множат животните, да са пълни кошарите. Да се роят пчелите, мед и сладост да има. Да са розни ливадите, да са пълни хамбарите. Да се роди жито от два класа, котел да пълни. Да е здрава, сита и честита година. Цветница,
Настъпи тишина. От нея излезе песен. Бавна, дълбока, истинска. Майката затвори очи, за да я чуе по-добре. Този глас не е отминал. Той звучи днес в децата от средно училище Васил Дечев Чепеларе, които ще ни поведат по пътеките на Родопа планина. Средно училище Васил Дечев, град Чепеларе е образователно и културно средище с почти 130 годишна история. Това е една от най-старите просветни институции в средните Родопи. Строежът на сградата започва през пролетта на 1895 година. В основата на това Дон Кихотовско начитание стои кметът на село Чепеларе тогава. Васил Дечев, личност необикновена със своята деятелност и всеотдайност. Моят мъж облича много хора и заедно успява да построят училищната сграда за година и половина. Тя и до днес изумява с мащабите и красотата си. Ние, дечевци, носим духа на патрона, пазим миналото си. Родопски вариант на народната мъдрост за силата, която е в общите усилия. Опитваме се да се променяме и да бъдем актуални в този динамичен свят. Сред красивата природа, спокойствието и чистия въздух, водени от своите учители и треньори, ние, децата, пишем и рисуваме. Постигаме успехи в сноуборда, биатлона и алпийските ски. Учим се да свирим на гайда, да пеем тежките родопски песни, да бием традиционните родопски хора. Учим се по-дечевски да мечтаем и да се сбъдваме. Януари по-родопски. Приказка бяла Родопа наметна, после мислено часа смълча и засънува реките си летни, докато над нея се сипе снега. Луната се буди, небето закичи, с кристално студени и ярки звезди, а лунния блясък хуква да тича в спектакъл от чудности и красоти. Прозорците светят и пушат комини, селото стихва, вълшебна картинка, от нейде дочуват се песни любими за росна росица и болна рофинка. Дори и заспала под приказка бяла, Родопа е тъй величаво красива, но как в едно да втъче успяла, лице е тъй човешко с природата дива. Чул съм за много места по земята, с огромни морета, с планински масиви, но само в Родопа е песен запята, от спряли да пият води самодиви. България трябва да знае и помни, малки, големи, богати и бедни, че всичко, което ни прави свободни, го пази Родопа с чанове медни.
Посрещна я и онова дете, което знае как се чака, което не бърза, защото земята не бърза. В ръцете му имаше злато, родено от труд и търпение. И когато житото докосна дланта й, майката разбра, този глас не е останал в полето. Той продължава да живее в сърцата на децата от трети клас при основно училище Алеко Константинов, които днес ще ни припомнят как земята се превръща в танц. И накрая се появи паметта. Тиха, стара, жива, свещ, гореше спокойно в ръката на детето.
Майката я прие внимателно, защото знаеше, тук се пази коренът. И този древен глас днес се съхранява в нашите деца. Имало време, когато българинът тръгвал далеч, не от желание, а от нужда. Майко, няма хляб, ще тръгна на гурбета. Сине, светът е голям, но помни, че човек без дом е като дърво без корен. Не забравяй кои сме, не забравяй думите си. Батко, ще се върнеш ли? Ще ни помниш ли? Ще се върна. Как да забравя езика си? Той е в сърцето ни. Работим от изгрев до залез. Пари има, но радост няма. Тук всичко е чуждо, дори думите звучат студено. Далеч от дома, далеч от майка, далеч от думите сърцето страда. Чух чужди езици, но не чух своето сърце. Връщам се, защото човек без език губи себе си. Я кажи ми, о, вечере бяло, отидеш, си ми летяло, не видя ли, аз ти не ми говори, и чули майка да говори. Не видя ли, аз ти не ми говори,
не си е отишло. То стои тук, между нас, в очите, които не виждаме, в думите, които не изричаме. То ни говори, но дали го слушаме или просто го подминаваме, както подминаваме непознати. Днес пътят е по-лесен. Няма кални друми, няма тежки върви, но има друга загуба. По-тиха, по-незабележима. Загубата, която не боли веднага, а идва бавно. Докато един ден се събудиш и не можеш да кажеш майко, така както си го казвал. Salida del vuelo Ryanair 192 con destino Charleroi. Señores pasajeros, embarquen por la puerta número D50. Departure of flight Ryanair 1992 Charleroi. Please passengers proceed to gate number. We arrived. Здравейте, приятели! Колко време мина? Най-накрая сте си у дома. Аз разбирам, но думите обочедал. И аз знам какво искам да кажа, но не излиза. I don't know why. Как така? Това е вашият език, това сте вие, Ларисов. Свикнах да мисля на друг език, да мечтая на друг език, да мълча на друг език. А сега, когато трябва да кажа нещо истинско, думите ми, те просто се крият от мен. Имам толкова много да кажа, толкова много, но вътре в мен шум, а навън тишина. Думите, думите, къде са думите? Децата ми! Елате да ви видя! Разкажете ми всичко. Как сте? Къде живеете? Щастливи ли сте? Аз добре съм, бабо. Аз дойдох си. Не може да бъде. Не може да говорите нашия език. Ние ви чакахме. Боже, Боже. Ние не искаме да е така. Ние не сме забравили. Подвочат ви до... Но как да ви разкажа приказките, които слушахте, като бяхте малки? Как да ви кажа думите, на които ме учеше моята майка? Ако не ме разбирате, как ще ви ги дам? Аз съм българка, но не звуча като такава. Думите ми са чужди. Гласът ми е чужд. Коя съм аз? Коя съм аз, ако не мога да говоря с баба си? Кои сме ние, ако не може да се върнем в собствените си думи? Аз се върнах, за да не изгубя думите ни, традициите ни и мъдростта на народа ни. Ние не ги изгубихме изведнъж. Ние просто спряхме да ги пазим. Не бива. Но още не е късно. Що може да усетим силата на своето, значи можем да се върнем. Пазете езика си, то е дом. Пазете памета на корена си, то е свят. Горбетът някога разделяше хората. Днес може да раздели човек от самия него. Без да усети, без да извика, без да разбере. Човек може да погуби езика си. Без дом няма корен. Без език няма връзка ни с рода, ни с родината. Пазете думите си, пазете езика си, пазете корена си, защото без тях се погубваме. Помнете и знайте силата на Словото. Език свещен на моите деди. Език на мъки, стонове вековни.
език на тая, дето ни роди. За радост ме, за ядове отровни. Език прекрасен, кой те не руга и кой те пощади от хулигатки. Слушал ли се някой досега в мелодията на твоите звуци сладки? Разбра ли някой колко хубост, мощ се крие в речта ти гъвкава, звънлива? От руйни тонове какъв разкош, какъв размах и изразитост жива. Не, ти падна под общия позор, охулен, опетнен с думи кални. И чужите, и нашите в хор отрекоха те, о език страдални. И днес за песен геният ти слеп, за груб братвеж те само бил орисал. Тъй слушам се откак съм на света, сето и ругателство, ужасно, модно. Се тоя отзив, ниска клевета, що слетя всичко мило нам и робно. Ох, аз ще взема черният ти срам и той ще стане моето вдъхновение и в светли звукове ще те предам на бъдещото бодро поколение. Ох, аз ще те обриша от кълта и в твоя чисти блясък ще те покажа и с удара на твоята красота аз хулниците твои ще накажа. Майката вярва в своите деца. Знае, че в стъпките им има памет, в сърцата им днешният ден. Те не живеят в миналото, те го носят. И когато се хванат за ръце, корените не ги връщат назад, те ги държат изправени. Така традицията продължава, не като спомен, а като живот. И така, под едно небе, корените срещнаха съвремието и зазвучаха като едно. Колко нощи аз не спах, колко думи извървях да се върна. Колко песни аз изпях, колко мъка изживях да се върна. Моята хубава страна, майката той жена да прегърна. Там отровното небе чака моето дете да се върна. Моя страна, моя България,
силни аплодисменти. Искам да поканя на сцената всички участници и екипа на Основно училище Елего Константинов, заместник директор госпожа Топчийска, господин Атанасов, хореограф на всички тези деца и заместник директор също, да ви пожелаем, да ви благодарим, че сте с нас, че ни подкрепяте, да ви пожелаем приятна съботна вечер и неделя и до нови срещи на живите традиции, корени и съвреме, част 3.